старт за Атанасов Атанасов. За сведение на всички гости и публиката, този кон е от породата андалусийци и е внесен в България от Испания. Виждате неговите характерни белези, хубавата опашка и буйната му грива. До тук Наско с Сеничо се движат без грешка по паркура. Наско също се състезава в категорията аматьори. Той се учи да прескача препятствия. Едва от тази година тройната комбинация е преодоляна без грешка за Наско и Феницио. Чист паркур за Атанасов Атанасов с Феницио де ла Граня за време